Очертава се трайна тенденция на ниско равнище на безработицата в Плевен, информира директорът на бюрото по труда Здравко Дафинов. През летните месеци тя е била 5,7%, като регистрираните безработни тогава са близо 190 хиляди. Според Здравко Дафинов, ниската безработица е резултат от трудовата емиграция и демографската криза. Той очерта и профила на регистрираните безработни в Плевен. Но има хора, които са безработни, регистрирани просто заради обезщетението. Знаете, някой, който е бил на добре платена работа, и те са между 0 и 1 година, голяма част от хората са точно, получават си обезщетението там в рамките на 12 месеца или 10 месеца и лесно си намират работа после. Една част имаме и от чужбина, които са били са работили там, пак ползват обезщетение няколко месеца и се връщат. Една част има, знаете, от трайно безработните, които са най-трайно безработните нали, при нас, ползват социалните придобивки, както сега в момента мисля, че за отопление. Попитахме каква е тенденцията за намиране на работа от страна на хората над 50 годишна възраст. За мен това е най-уязвимата група. Лично аз така смятам, защото голяма част от хората вече са придобили някакъв опит в определена сфера. Голяма част от тях, знаете, поради преструктуриране на държавни, общински предприятия, учреждения, доста хора остават, при тях е най-трудно. Просто защото вече са си създали някакъв ритъм евентуален на работа и пък и, знаете, особено частния бизнес много предпочита млад човек, който може да бъде култивиран така или иначе в системата им, отколкото някой, който все пак има трудови навици, които няма да бъдат съпоставими с това, което се случва в една частна фирма. Плевенският пазар на труда бележи добро кадрово обезпечение в сферата на образованието, информира Здравко Дафинов, който говори за трайна заетост в училищата. Но търсенето на трудовия пазар е предимно за хора с ниска квалификация – строители, общи работници, шофьори, хигиенисти. Има и много регистрирани безработни сред младите хора. В края на месец септември се очаква от Агенцията по заетостта да обявят новите данни за равнището на безработицата в страната, информират от Плевенското бюро по труда.